реакция на HR, който подготвя хора за успешно явяване на интервюта. Видяхме това CV с въпрос: "Хей, HR-ите дали ще разберат какво е написано в него?" Не знам колко HR-и като мен имат бакалавър компютърен инженер, но да, разбирам какво е написано. Честно казано, това CV изглежда по начин, по който и без някакво специално образование или опит, човек може да го разбере. Проблемът с него е, че има съвсем малко ключови думи и в стремежа си да бъде интересно и различно, никой софтуер за селекция на кандидати няма да го изкара напред и ще остане незабелязано. Затова не ви препоръчвам такива модерни, иновативни автобиографии, тъй като няма да ви докарат до покана за интервю. Тях може да ги ползвате, ако кандидатствате в стартъп или в малка компания, в която хайринг менеджера, шефа е HR и той лично ще гледа всичките CV-та, които са пуснати като кандидатури. Но ако кандидатствате в средни или големи компании, оставете го. Тук няма ключови думи, които да ви изкарат напред. Ако желаете съдействие за писане на такава автобиография, която да ви докара до покана на интервю, запишете се на линка тук за безплатен 5-минутен разговор с нас от Имаш HR.